Беше на времето. Защото един доктор Варо не може да обясни за него. Беше на времето, обаче сега са тренери гледат. Е младо семейство. Или 45 годишни трябва да са, може би, нали, гледат прави хората. Долу от масата е направено за доживеяние. Това ще я погледна. Има, нали, работи, които могат да се направят, да се подновят. Е, то всичко може, ама всичко е пари. Нали, всичко е вързано с парите. Ако правите ремонт, да. Има, е тук, местая за живеяние. А, тя мазата е направена, да. Нали? А тук реално е мазата. Вода, той е и вече да. Отарък. Две мази има още. Но тук се отваря, нали? Да, да, да. Една тук зимна, той е и на себак. Час, наскоро говорих с сина ви. Наскоро, наскоро, преди. Говорих с сина ви преди. Април месец за Германия. Аз след това съм говорил. Не. Така мисля ли? Е, тук нали, всичко е разсвърлено. Сега просто... Е, ясно. Селска къща. Така е, така. Извинени, нали, стоп. Ти сте постоянно. Тук е и... Ми обаче си средства ни достигат. Е, не, ви това пак... Това е втори етаж, нали? Да, да. Еми, тук вече. А вие да ставите са обитаеми, просто... Да, да, вижда са. Аз съм я заключил. Дигнал съм. И тук е две стаи, в ляво и в дясно. Те са спалните реално. Много любимо на народа. Абе, селски къщи, но че пак... Да, чудесно, за кого си в града? Не, ми да. Чисто човешките искания, не мечти и желания. Той на времето е... Ото е камина е било. И камина, нали, на времето големи чукани там, като има дънери, мънери там, като му казват. И тя, тя долу в това се е палила, най-вероятно. Да, отдолу. В мазата, нали. Но там е в момента запушено сега, но може се възстанови, ние... Абе има, има за ремонти, но нали, все пак ние сме пенсионери вече, като ме на дума.